Знаеш ли, че можеш да печелиш пари от Pinterest, докато другите просто разглеждат снимките в него? Ако искаш да разбереш как, остани до края и ще ти покажа стъпка по стъпка. Pinterest не е просто приложение, в което можеш да разглеждаш хубави снимки или картинки за домашно обзавеждане. Pinterest е приложение, което може да ти докарва страничен доход, а защо не и основен. Как това е възможно? Ами много лесно. С Pinterest бизнес акаунт, който може да бъде създаден буквално за секунди, можете да изкарвате достатъчно средства, че да можете да си позволите да си платите месечния наем или някоя почивка. Така че, защо да не го направите? Как можем и какво можем да продаваме в Pinterest? Първо избираме ниша, която е актуална в момента и за която можем да създадем продукт. Да, да създадем продукт, правилно чухте. Дигиталният маркетинг в момента е индустрията, която изкарва наистина страшно много пари. Така че колко е сложно да създадем един дигитален продукт, който да пуснем на пазара? Създаваме дигитален продукт в дадена ниша, която има търсене в момента. Как можем да намерим коя е тази актуална ниша? Много лесно. С Pinterest Trends, сега ще ви покажа ето тук, можете да потърсите какво се търси в Pinterest, какво е актуално в момента и да създадете продукт, свързан с този интерес. След като създадете този продукт, отивате в StanStore, прикрепявате го към него. StanStore става ваш личен като магазин. Взимате линка от StanStore, отивате в Pinterest, започвате да създавате пинове. Вуаля! Всеки, който влезе и натисне върху вашия линк, отива директно към вашия StanStore. И ако това е правилната аудитория и ако този човек е заинтересуван от вашия продукт, може директно да прибегне към покупката на този продукт. Така че повярвайте ми, изобщо не е сложно да си изкарват пари чрез дигитален маркетинг и Pinterest. А ако искате да се научите как да работите професионално и да развиете бизнеса си буквално за дни, пишете ни тук искам и нашите обучения са създадени специално за всеки един, който от нула няма никакво понятие как се случват нещата. Разбира се, можем да помогнем и на такива, които вече са се опитали, но не са успяли. Не дайте да се отчаивате. Важно е да имате правилните знания. Ако сте пробвали нещо и то не се е получило, то това не е защото този бизнес модел не работи. Това е защото просто нямате необходимите знания как това да се получи.